измъквам му гащите, долните гащи, без да му свалям горните. И като го направих този номер, и Стефо така гледа. Гоце, цял свет съм одил от такво нещо, не съм видял. Кажи ми на мене как го стори. И Васко, има един Васко от Битола, полицаец, инспектор, нека беше голем, той с него, много сме си приказвали така. И той вика, дребен таков Васко, сега пенсионер към Червения лъкъс работи. И вика, Гоце, кажи ми как го направи това. Викам, нема ти кажа. Кажи ми, бе, само на мене ме кажи. На сите колежки как ги макна гаките. Аз не го познавам. Аз съм, вика, Стево Боцевски от Прилеп. Така, имаш ли, вика, връзка с нашите купаничари? Викам, няма. Никой не ме търсил. Вика, сега, вика, там пред Богородица ли кога беше, правиха колониите, юни месец, и ми даде телефона на Злате, от Битола, на Злате Кръстевски, беше ни председател на сдружението. И вика, ке му се явиш, и той вика, ти каже точно на коя дата е. И аз се обадих на Злате. И един ден, тук съм аз в работилницата, работех нещо, идва там някакъв мъж с жена, с още едно младо момче. Добър ден. Вика, ясно, вика, Злате Кръстевски от Битола. Пее. И по едно време свърши едната, почва другата. А тия Ташковски ли беше това? От Егейската? Други там все такива интелигенция, големи професори, академици. Това Ташковски е така го гледа. Он е пее, горе на стената свири и пее, той така го гледа. Гудето му отрезали опашката, не знам какво си. Абе, стихови и лядници. Окото му изкарали, то гледа вика на нишан. Доста. И по време ти ли беше, кой беше, му вика, доста. Доста, доволно е. Му рековме 2-3 минути, 5 минути. Колко знаеш песни? 101 и починjam от почеток. Дай по едно пиво и ке му даеш пиво и пак му викам, знаеш ли некој за Александар Македонски? Не знам тоа, не знам. И ти спие да пие, знам една. И ке почне, Александар, ваму там. Абе, ја не знам дали ги измислуваше стиховите. Тоа е феномен. Колко знаеш? 100 знам и починjam от почеток. Аз тогава, нали, ти ма накара презентация да излезна отвънка да говоря, да нещо за мене, да такова, на сцената. Ама аз ма срам. Тогава ти казах, викам, не мога да... Ако съм даскал, нали, бил и такова, неудобно ме. И викнаха пак някакъв артист, Гоце, кой беше, не мога да ти кажа. Забрал съм го. Да не беше страшно. Гоце Ристевски беше, овој новинарот изгледа. Да, той говори за мене, нали, кой съм, що съм и така нататък. Абе, тие бе убави настани и ги укина. Дойдоха отвънка даже Ристевски с жената. Блаже доаѓаше, Клюсев, академици, тие доаѓа. Тие беа македонски патриоти. И дойде и вика, Гоце, майсторе ми вика, како вика го докара вика овде в Македония. И аз му изкарах... Петите за Александър, колко сакаш песни? И му изкарах вестник, що пишеше тук в Труд. Си ми е трон на Омо и Линден, църковен трон. Клюсев и Блаже Ристевски секогаш беа со жените присутни на тие средни. И аз му казах тогава на Блаже, викам... А денес ниеден академик нема. Викам, Блаже, лесно е да си македонец, това е негова приказка. Лесно е да си македонец в Македония, викам. Тежко е кай нас. От другата страна на Пирин планина. И той го запомнил и на другата вечер жената му вика, Блаже, вика, помни твоите сбори. Викам, те не са мои сбори, аз съм ги чул, викам, от некъде. Аз съм ги кажал ти. И ти си ги чул, да не си ги измисля с тази тъпа глава. Обажда ми се байти Стоян да одиме на Петрич, да събираме подписи за предолу, нето ли там, за кои беше, не помня. И сме турили една маса с покривка и
отпред пише, ние сме бугари, ние сме сърби, ние сме гръци. Само македонци сме, нищо друго. И народа са юрна. Пишат. Пишат са. Македонец, най-напред се писахме ние. Аз и Нешко бехме, и моя син. Са пишели македонци. Цигарите идваха и се пишат македонци, бе, човек. Всичко живо. По едно време дойдаха, гледам една тарапана стана, сбориха се там на масата, некакви бяха дошли. Сигурно държава, сигурно, да ги беха. Безбедност. И вземаха Листовите. листовете. И стана се сбиха там, разбираш. Обаче вземаха списъците. И сега ние отиваме при прокурорите там. Отидахме към 10-15 човека, он не вика, нема, само двама да влезнат. И влезна тук нашия войвода и още един-двама. И му рекли, нали? И той вика, защо? Вика, всеки има право да събира подписи, да прави петиция. Вика, защо? Ще вървете и си вършете работата. И ние отидохме и пощахме, ама списъците не ги върнаха. Тия дет беха много. После събрахме и други. И така. Оня от Битола, ка беше, бе? Чекай, која година беше ова? От Битола, то доктора, бе. Костурски. Костурски почина, Бог да го прости. Тој голем патриот беше. Почина тој. Ние бяхме Беха в с- Албания со него. Беха с Тој во Манера работеше. Бранко, синот му. Аха. От Австралия беха. Той е бил заварчик в операта в Сидней. Той там, къде беше- е бил. Ако, беше са. Председател на 4 болници е бил. Значи која година беше ова собирање подписи? Това 91 или 2 некъде. Да, на почетокот на распада Ве се они на сила го собира тоа, на сила Ние се се. видехме в Търново тамо на един на сред на битва бежанците на средбата бехме, се видехме с него. И вика му, тогава, бе, дай да минем с вас. Ние бехме с моята кола, с ладата. Викам да минем да влезем в Македония, да видим. Аз не съм влезал никога в Македония. И минахме на Станки Лесичково. Нашите напуснаха, македонците навърнаха. Не можахме да такова. Той ходи там, разпрода се, какво стана. Вика, нема да стане. И ние А се зошто върнахме што обратно. немавте вие? Документи немавте? Абе всичко си имахме. Ама не знам, що ни върнаха. Тогава не напуснаха да влеем в Македония. Гледај бе која политика. Щехме да идеме до Делчево и да се завъртим обратно. Срамота. Просто само да минем. Да. Така тогава с него, оня беха с жените. У вас спаха. И ние спахме тогава у вас. Забелязал съм аз. Гледай сега колко работи, колко народ Ама си ти даде си при мен. изкукал вече, бе, какво? Абе ти си од Шпанија, дечко. Дека те најдоме. 84. Бриши компјутерот. Младежли си. Знаеш што вика тоа мръснико? А ја му викам мрснико, он вика што ме пишеш. 30 и кой набор беше? И осми. Ти си дете. Јас му викам Стојане. Како ми викаш Стојане бе? Бај Стојане бе, јас сум ста. Той не бая, той Ја па мислам бај, кај нас во Македонија бај е на подсмех као бугарин нешто. Той разтрива. Ја е почнав бај да му викам Стојан. И после му викам младеж си ти. А он ми вика ти си И бабачко. ти го виде, викаш това, А? тайната вечера. Да, видов ја. Таа беше многу убава. Много. Многу убава беше Знаеш тогаш колко има? во Над зарод- 300. Че пред 2-3 години кога бевме. Над 300 отзиви има за нея. И се са продавали са. Абе не се продава, това е за мой внук. А да ми направиш една на Исус, на крупен кадар. Може. Да ми кажеш колку чини, ја да соберам пари и да ми Ќе ти направиш. одарам кожата. А? И ќе Стара. пиеме една македонска. И ќе пиеме една Нека вино. да свърша овде, имам Да още свърши, един на шкафчета да начин. направя тамо. Ти не одихте да го видите навес. После утре са бајле ќе Тамо ќе видиме. има, И сопругата да е жива и здрава, да даде Дай Исус Боже. исцелување. тамо ќе има македонското слънце, оставили са го празното местото. Там ќе им направя една хубава звезда, со резба во средината. Сега са наслагали тамо народни носи на децата, дето са играли хора, некоја хора. Черешово топче има тамо, дето съм го направил, се. Ќе пукнеме един път утре. А во Скопје на
македонска на она што е музеон на македонската борба. Борба. На тие топчината си ги видел, си влегол во музеот во Во музеот не. двете топчина што се од гранит се направени. Черешот опче. Тешовот сопче, али се од гранит. А около јас го правев на топчината со... Ги донеса од Крин, го одржува фирмата, подршка правев на фирмата. И сега кој да му прави тие работи, донесете ги, реков, јас ќе ги направам. И тие окови, на тие, ако одиш во Скопје да ги видиш, тие оковите, јас ги На правев. колелата. А? На колелата. На И топчината. колелата, и топчето кај што е она обрачите на... Во Македонија имам 3 топчини направени. Еде, Едното е на нашето сдружение, на копаричарите. така. Те со секој откривање на колонијата се пука со топчето. Ага. Едно имам подарено на Александар Поповски, Ага. Битула. Аха, Го на знаеш. движението од Егеци. Хотел Битула, така одолу. Да. На него съм го подарил и едно имам кај Тодор Петров. И кај Тодор Петров имам 2 бисти на Сандански, на Гоце Делчев, некога на изложбата кога ги бех направил. Еде. Таму са кај него. И на една голема звезда, најголемата со Александар, Да. со 8 илинденци, Питогули, Пере Тошев, тие Сандански, направени и ги подарих, и се подарявам. Аз не, Да. на Златановски или какъв беше той, на Александър Македонски ансамбъл. Од Драчево, што е? Не го знам. Златевски, како се вика? Златевски. Даже му имам и Од визитка. Драчево има првата група што се викаше Александар Македонски од времето. Бонтон Златовски. Той доде на изложбата и кога види, вика, ова искам да я купам. И тој пријателот што е виж, што ме искукуриваме веќе. Добро. Златан Алтан Боневски, како се викаше? На фирма старата чаршија на Скопје, кога поминеш мостот, има една менувачница од среща Од лево страна. Аргон, фирма Аргон. Аргон, овој Сотир. Сотир, Пастенаров. Сотир, Сотир, македонецот човече, Сотир. Сотир Пастенаров. Кај него сум одел, Кои битки сме биеле со тие луѓе. знаеш ли колку спомени имам аз. Сотир беше од кога почна мене со скрби утеха, он Знаеш доаѓаше. колку е собирач, тој Книги, делеше, Да, траеше. да. Не знам кај се случи. вади од книгите докази. Тој се од дедни, многу работи. Македонија не може да ја сопрешти, во што вика. Тој е од тие деца бегалци. Тој е цивилизација на 42 набори. што вика феномен. Духовната дрти култура оти, е ништо не толку знаеш. силна, не можеш да ја затвориш. Така е. Што вика он забрането, вика им носам раки едно ова псирење и која заигра газињата македонски песни, човече, кај си Кај брате. него беше тронут и звездите таму најнапред. После Да се покаеш за шпанските греови. На Гевгели, като имаш македонците, спира граница. Шпански. стискај од Пер фавор. После Тодор Петров и Тупурковски дадо збор на мене. Како кажа Стојан Георгиев, од дома или председател ке Од некој фас. Никој да не стреля, жив ми треба. 30.000. Ајде, почува Илинденското остание. Ти чекаш тука да стане, го стане. Што е рекол, свадба да не е. Некој фестивал имаме нешто, имаше да му цена. И таму имаше едно момче од Хажидимово. И аз питам, нали, бе, Терзиеви, нали, да видя на дедо ми къщата къде е била. О, што те си седат къщи, само са боидисани и толкова. Да, така е. И на площадчето от църквата там, едно заведение се имаше, и наседали там. И аз викам, ще мина да видя по гробовете, нали. То ще се намера. Аха. Добре, ама едно момченце в църквата поддръжка работи.
към църквата, Ајде. там в селото. И каза, че е от Хажидимо. Викаме, той баща ми е от Хажидимо, викам. Така. И той вика, тия вика, знаят, вика, български, ама не ще да го говорят. Нали, македонски, български, не ще да го говорят. Тия са, не са, вика, и гърци. Тия са някакви докарани от некъде си, там, в селото. Викам, аз мисля да мина да видя по гробовете, нали, за плочите там, се ще намеря, нали, некои име македонско. Значи вие сте таму од таа страна, после го Седелца. Пътя за Драма. Да, за сум бил Драма. таму. На 6 км е от И Католев. тука е и апостол Павле, као они која Филип, дали е тука, тој е праша. И вика, нищо няма да намери. Вика. Те се копаат на нашите гробови отгоре. Да. И кршеле. Значи, намирали сме, вика, камене сме намирали, като погребение, нали, копаят гробове. Намирали сме, вика, с македонски имена. Да, со македонско писмо. Викаме, това пък какво е, майката? Значи това да зараваш камъните, да събараш камъните, да скопаеш на тех отгоре. Да. Тоа е варваризам. Јас има во Прилеп доста, да речем, инвестиции од Драма. Има едно село горе. Тоа е Драмско, там нашето. Да, Драмско, тоа е тоа. Вие се горе Драмско, има едно значи. се вика Дрен село. Дрен. Тоа е едно 4-5 илјади жители големо село. Еден Џорџи имаше од тоа село во Прилеп. Па јас му вршев поддршка на рудникот со машиниве, нешто што треба за багери, за машиниве, му вршев поддршка на тоа. И добро вика, за вратов вие како викате, ние шија викаме, и ние му велам шија викаме. Значи сака да ме праша како се вика, што се вика овој Џорџи. А сега се вика Поликастро, ми се чини се вика тоа. Значи село Драма. Баница Леринска се вика Веви. Има сите се, има едно Скопје се вика. Знаеш ли, тук има един от Прилеп, бе. Прилеп има едно село овде, топоним. От Прилеп, от града, от Прилеп има тук един... Живее с една българка. Българ. Може? Трайче. Трајче. Синът му е в София, има бизнесмен такъв. Шо години е Трајче? Еми, по-големи от мене. По-големи, а? Значи, 48-47 не иде тук? там не иде. Генка жена му. Не го А знам. тая Генка беше женена в Прилеп за един Любчо. И се разведе с него и се взема Трайче. И сега са тука. Тук живеят. Тя има кукя тука. А той има там в Прилепите, в неко село до Прилепле, квартал на Прилепле, там има къщи. Една-две къщи има там. Яки са, така финансово са яки. Ама той не е много добър. Тој пробугарин е. А? Какво викаш? Викам, на бугарска опција е. Би дело, да. Те са дърти вече. Като него. Ќе рече, шо ќе дае пари, тој су. Ами... Види, најинтересно од се, Господ ти дал право на избор, ти рекол, ти си македонец и ти ќе се откажеш за 500 евра, човече. Например, да рече, условно. Па чекај бе, Нищо не става от Ти него. бе, зашто се Смисъл, като му кажеш нещо за Македония, Оти и у Шпанија, той продаде подскака. Македонија. Смисъл... Трајче слабие? Ами, средно. Слаб е. Имаше еден Трајче или спет возеше по че време, има брат во Прилеп, женет за бугарка беше. Ами сигурно той. Кој е? Работеше, го сретнав, синов кој ми студираше во Софија како стражар нешто работеше во еден хотел таму негде. Го прашам. Аз не На Цариградско шосе. не го познавам синот му, ма знам, Така че... настрана коса има, права коса. Или е келав?
Ne znam sve kakov je od mene. Остарела е вече сега. Стар е и Постар je сега od mene, така je го znam и ja. той малко изкукал кад него, така. Da, Ти си спомняш за Мадрид много. Да. Било е некогаш. mora da je той. A zašto Не, putovao ovde? не потегля по македонския въпрос изобщо той. A Ние с zašto je него не се ovde занимаваме. dojden? Идва тук, помагам му, има резачка, точа му вериги, нещо за дребни работи, такива. Уважавам го, имам, но тая работа не. Da. Ще Mora da я- je той. Явно, Ама zašto u Sofija той живееше? Kako? ами в София сина му. Аха. Сина му е там, къде е, що A е. тая od ovde. Тая е от тук, от Дъвник, Ага. Гена. Тя е една църна, като циганка. Ne znam ženата. Църна. А се види топонимот Тя Прилеп е овде. 50 набор е тя, той е по-голем. Da Trajče беше Има RAV4, джип, сега Ага. скоро го купи. od selo Vranč. Вранче. Da. И аз ке го запомних, като прашам. Vranč, da prašaš. Od koje selo si? Вранч. Da. Ti mu kažeš na... Bajde, На младежу. Той не е такова, бе. Той не потегля. Аз го знам. prašaj ga reži. Види, ќе Koje се selo откажеш si? од што си, кој си, тоа значи ти си нула. Не, Ќе ја да бидам куче, животно, говедо, што да бидам? не посега на тия теми. Po selotu Те са може, много може такива, да бе. има кујче во селото. Тук имаме македонска махала. Еде, Имаме сръбска махала. еде, Имаме циганска махала. Всекакви са. еде. Те нашите македонци горе е македонска махала голема. Бехме само мъже. Много бехме некога. Аха. Сега останаха тук-там. Вече се опразниха и къщи. А иначе в Дъбник има македонци. A, dobro, И се знаят, че са македонци, Деца обаче нема, да се... има. А и Ама не, заминат не им кажува да не си прават проблеми. Да. За студирање, за Най-вече стипендии. за това. Това е така. Гледаме Вардат ние. се, всеки се варди. Да, да. Значи, ако кажеш дека си македонец, Јасно. ни студирање, ни стипендија, ни ништо, ни Опитват работа. се да се подиграват. А нема, може да бидеш овцар само. Има Да, един, Знам. има един е охрана тук към СОТ тия. Той е сигурно 150 кила. И че що е македонец, вика, се е лайно. Викам, погледи са колко кила си. Викам, един път като удара, викам, ще паднат очите. И той се смее. Поголемо лајнери од тебе. Майтап им се, де. А ти кажи, македонец е пишано од Исус Христос, а вас ве Викам, нема и аз- сиктер да не Аз ще гледа. съм лайно, май викам и ти ма едеш. Ара се уважава. Ха.